Кое е първото нещо, за което трябва да помислите преди да стартирате бизнес? Дали дадената услуга или продукт има търсене и същевременно много малко предлагане? Случвало ли ви се да търсите вила за Нова година, за рожден ден или просто да се съберете с приятели? Ако ви се е случвало, много добре знаете, че такива обекти са заети с месеци напред. Днес ти представя точно такъв обект. Триетажна вила, която е оборудвана и обзаведена, готова за краткосрочно отдаване веднага. Заповядайте да го разгледаме заедно. Получаваш 3 етажа с застроена площ 384 квадратни метра, разделени с 2 отделни входа, двор от 405 квадратни метра и допълнителни постройки. Имот с неоспорими качества и впечатляващи характеристики. Да я превърнеш от вълнуваща бизнес възможност в новия ти доходоносен бизнес или пък в личен рай в величествена Борова гора на по-малък час път от Пловдив, зависи само от теб. Вила, изградена с любов и мисъл към всеки детайл, за да отговори на всички лични изисквания за комфорт. Готова да посрещне новите си собственици не само с изряден външен вид, но и с прецизно прегледана документация. Има много подробности, които с удоволствие ще ти разкажа на посочения телефон, за да се влюбиш в нея, ти каня на обед.